човек се е чудил защо косата ми има такъв кичур, сега ще разберете. Понеже отдавна ми направиха бретон. И аз не се харесах, затова си го слагам ето така. Сега ще ви покажа как ми седи бретона. Малко има чувството, че ще ме хейтите, след като си покажа през самия бретон. Обаче ми кажете, все пак харесва ли ви? Ще се покажа три виждате. 1, 2, 3. Това е моя бретон. Не за друго. Аз много не си го харесвам. Обаче ако някой ме кара, просто ще го правя ето. Така. Така им седи малко по-добре, поне на мен такова ме дни. Поне аз така го мисля. Но пък си го бях слагала ето така. През всичките тези 100 и няколко видеа, така си го бях слагала. И така съм входила навсякъде. Само ако някой ме питал какви са тези кичури, и аз му казвам просто. Тайни са. Или пък ако е някой мой братовчет и не знае, като Дамян. Да, той ме е братовчет. Дамян той буквално никога не ме е виждал. Той не знае за това. Например, утре, ако се срещнем, той ми казва какъв е този кичур и аз му казвам. Бретон. Обаче ми го оценете как ми седи. Аз бих го носила така. И пък ако някой ме кара да го нося, например мама казва, че е много хубав, но аз не ми така. Значи просто е така. С малко косъмчето. И това да го няма. Така. Но пак другия ми вариант е ето това. Само тук да има. Но моето любимо е така. Ако не сте ме забелязали, върнете се надолу в видеята ми или пък нагоре в видеята ми. И ако искате, ме вижте. Ако не можете да ме забележите, пишете долу в коментарите и аз ще ви пратя снимка с стрелка. И сега от мен, чао!